И здравейте на всички, добре дошли, може би в последния епизод. Нека да видим дали наистина това ще бъде този финален епизод. Така, Шон Майкълс. Molly tells me that you're trying to add fuel to the fire of your fight with your aunt. I don't know if I can help, but I can give you a tip. Justine always hated my cowboy hat. So I should wear a cowboy hat? No. Let me say more words. She hated my cowboy hat because it reminded her of Trish Stratus. Your aunt always resented Trish for being the face of the company. Trish always got more buzz, more press. Even now, Trish's face is on the side of the production truck, not Justine's. Wasn't Trish also a 7-time women's champion? She sure was. One more than Justine's 6 championship wins. Which your aunt especially resented because before Trish came to WWE, she was a model, so Trish had to learn the business from the ground up. Justine always thought Trish got special treatment compared to someone like her, who worked in other promotions for WWE. What do you think? Is there something you can use there? Добре, да кажем, че имаме план. I'm here on NXT tonight with a big announcement. О, Боже Господи. I'm proud to share that the superstars of tomorrow will be honoring the legacy of the greatest WWE women's legend of all time. I'm announcing the first ever Trish Stratus Battle Royal. Well, the main event is next week. We're kicking things off tonight as I personally honor Trish by wearing this out to the ring for a special match on NXT 2.0, the old WWE Women's Championship. This is the same championship that Trish won 7 times over the course of her remarkable career. Even my Aunt Justine didn't hold it 7 times. It is going to give me such satisfaction to wear this tonight, in homage to the greatest WWE legend and women's champion ever, Trish Stratus. Добре, това накрая беше малко странно как се кефим. Някакво, да знам, кринж ми беше, поне на мен. Defeat Zoe Stark by Pinfall Submission. Какво става Zoe Stark? Директно ме пусна в този рандом матч. Да видим. Брат. Какво прави тая, бе, брат? Разкарай се, бе. Копие. Така мисля, че е време да я финишнем. Айде, Ролингтон да стана. Да видим дали си един финишера. Zoe Stark се заминава. Не. Да. Оп. Контрирах я. О. Айде. Елбоу дроп. Така, почти е стъната. Така, не, стани. Вече не е стъната. Супер. Направи си къмбека. Тотал щита. Има тушера, брат. Ти нормален се. Бе, от тук. И... Да, пил си инчера. Добре. Директно пак на 0. Изи. Добре, направи финишър. Ама аз блокирах. Бяга от тук, ти казвам. Айде, рок ботъмчето. Let's go. Мисля, че това трябва да е края. 1, 2... Да. Така, сега е време за Батъл Рояла. Триш Стратас Батъл Рояла по-скоро. Добре, колко ще е смешно, ако елиминирам директно Триш Стратас. Затова отиваме директно за тази елиминация. Ай, зам найс. Тя директно не ми даде даже да я блокирам, човек. Аре, това е пак извън ринга. Добре, тя блокира. Винаги по първия път блокира. Фани, какво правиш, бе, брат? Бах ти досаднато същество, дици. Не. Тая Никита Лайан, какво правиш, ма? Ясно. Тук само ме прецакват, брат, да елиминирам хората. Виж га, какво правите, бе, брат? Вие наистина сте бавно развиващи всичките. Буквално тръгвам да елиминирам и някой ме прекъсва, брат. Я, катана, заминавай, айде, катана е елиминирана. Айде, тази сега, маля, как е дедлифнах, брат. Аре, вземи този Power Slam. Е време за едно копие. Цак, айде, стъдната. Вземи. Директно. Само трябва да внимавам. Добре, Никита тук ме спаси доста. Никита тук наистина доста ме спаси. Така, сега чакаме Роксан. Айде, едно стънърче. Вземи. Така, айде и ти да си тръгваш от Батъл Рояла. Вземи. Никита не. Никита. Мале. Не. Абсурд. Аз не се давам те лесно. Няма да стане. Не. Къш. Айде, изчезвай. Дропкик. Така сега един 3 страта с дропкик да направим, май.
О, не. О, не. О, не. О, добре. Добре, оставяме ги да се бият малко. Делете от Никита. Добре. Айде, фърляме и Никита и оставам аз и Тас. Айде, давай Триш. Не, защо не успя? Добре, Триш, ти като не успя, аз ще изхвърля тебе. Вземи. Ето. Оставаме аз и Никита. И директно и тя. Никита Лайан се отива след това. Ей, спаси се, бе, брат. Така, ставай. Айде, делете ето. Така. Айде, още едно. Ей, блокира второто. Трябва внимавам, че има синичър. Бам. Вземи. Тъй, сега би трябва да се дръпне след малко и просто да я елиминирам. Грешния корнер. Вече е стънната. Lights out, както каза Кори Грейвс. Irish Whip. И аз печеля тоя Battle Royale. Така, я да чуем молето. I thought what you said in the ring was exactly on the money. And I'm happy to help you take Justine down by... How did you put it? Tear apart her past? That's it. I think Justine's plan is to steer clear of you before the WrestleMania match, which is official, by the way. But if you want to get the upper hand, you might not have to take the fight directly to Justine anyway. Taking some steps to remind Justine about her biggest regrets will go a long way. I have a few ideas, and I've already made some calls to get a couple of other WWE legends to help too. I gotta ask, are you just helping me so that you can get back at my aunt? Oh, there's definitely an element of revenge to it. Do you know what it's like for people to think I'm the villain of my story? But I also meant what I said to you on day 1 at Survivor Series. I'm here to help you. Justine's so stuck in the past and her grievances that she's forgotten her obligation to help the next generation. Even her own niece. Ain't that the truth? Are you ready to get started? I do have one idea that involves a certain red-haired, moonsaulting WWE legend. But with the amount of grievances your aunt has against this company, there's definitely more than one way to approach this. You talking about Lita? Who else could it be with that description? Добре, айде с Лита. Let's start with her then. What are you thinking? One thing your aunt could never shut up about was that Lita got the first women's cage match in WWE, not her. A steel cage match with Lita would certainly rub that in her face. Lita's just going to agree to that? No, but if you lure her to Raw by making her think she's getting another Raw Women's Championship opportunity, confront her backstage, and I bet you can get her in a match. After her near miss with Becky Lynch last year, she's still got an itch. Правим го. Така, боже, ще нападнем Лита сега. Той никакъв хил сме гаден. Ето я. Сега ще нападнем, брат. Никакъв шанс. Боже. Искам файт, да. Какво става, Лита? Attempt to knock out Лита. Няма проблеми, сега ще нокнем. В момента я пръскам с този стол. Тя просто да избяга, обаче не се получава въобще. Айде, щупихме стола. Добре, време да вземем нещо друго, стига с тия столове, само с това я бием. Нека право вземем една лопата. Вземи лопатата, бе. Да, бе, не вземи лопатата, ти кажа, бе. Айде, че ще дойде в тъпа игра, брат, нещастна. Пауърбомба, ле. Вземи. Ох, майко, как бъгва тази игра. Вземи в гърба. Така, вземем си пак бухалката аз. Не съм приключил. Ставай, Лита. Ставай да ядеш едно копийце. Аре, стани, бе. Аре. Ох, аз нямах копия, така чай малко. Тя играта пак бъгна зверски много. Така, какъв ми беше синичера? Добре, няма да го видим явно. О, тук делите ще е яко. Добре, нека се разтъпчем малко. Айде, отиваме на стълбата. Така, сега ще направим същото нещо, което бяхме направили с една голямата. Само трябва да я щупим тази ограда. Ето, щупихме я. Айде. Отиваш в прожектора, моето момиче, вземи. И все още не е нокната. Което е доста интересно. Не ми даде. Добре, мисля, че това ще довърша, ако не го блокира. Май не го блокира. Да, не го е блокирал. Това трябва да е края. Вземи. Абсурда не е края, си. Още не е края. Их, колко трябва да я бият, тя много здрава, брат. Ще я вземем с това. Тук нищо не се вижда. Просто ще я спамя така.
Добре, ударих я. Не я ударих. Сега ударих. Добре, сега поне я виждам. Крака. И дропкик. Какво стана? Как бъгна играта, брат? Добре, прави силно движение. Тя блокира обаче. Той го видях. Нещо се бъгна, я видим синичера. Пак го блокира, брат. Какво става? Така, ева на слънце. Не! Ох, майко. Twist of Fate. Той не исках да става, брат. Сега ако загубя, брат, слета. Не, брат, ти... Тя ма пръсна, брат. Аз съм стънна, брат. Тя ма скъса тук накрая. Ева. Ама, аре да! Направи то тъпия финишър, бе, мойка. Ама... Вземи през масата. Абсурд, брат. Абсурд, брат. Колко пъти трябва, бе, брат? Добре, поне не блокира. Е, това е края вече. Най-накрая. Добре, Бейли. Трябва да говорим с Бейли, да чуем. Well, look who it is. A ding-dong. Get out of my locker room. Hi, Bailey. Here to steal someone else's sponsorship deal? Is that why you're after Lita? She's got one you want, doesn't she? Wow, you have quite a one-track mind, Bailey. So what? Don't need more than one track when it's the right track. I'll be watching you. Kind of creepy, but fine with me. You're more than welcome to watch me beat Lita. Окей, сега с Шарлот. I hope you won't make a habit of being here on Raw. Nice to see you too, Charlotte. And don't try pulling what you pulled on Lita on me. First of all, you wouldn't succeed. I'd wipe the floor with you. But I'd rather not expend the minimal amount of time and effort it would take to do so. Right. We can agree to disagree. But don't worry. I don't have time for you either. I'm focused on other opponents right now. You know, ones that actually pose a challenge. Добре. Интересно. Сега с Мис имам и Шон Майкълс. Добре, нека чуем първо Шон Майкълс. You know, provoking WWE legends is usually a bit frowned upon by management. I needed to get Lita's attention. Besides, another WWE legend provoked me first. As management, I'm supposed to say that's no excuse. Consider this a warning. And as Shawn Michaels, the heartbreak kid who's not WWE management? You certainly know how to entertain. And knowing Justine, I'm sure it's getting under her skin. Поне си призна, че дразним Джастин. If you need any advice when it comes to steel cage matches, I'm happy to help. It's one thing to take on a legend, but I've taken on a McMahon in a steel cage. Naturally, it was a memorable instant classic of a match. Wait, didn't you lose that match? Win, lose, who really remembers? Just don't let your opponent weasel out of their clothes to escape. That would be an embarrassing way to lose. You know, hypothetically. Right. I think I'm good on advice. Suit yourself. Добре, айде да ходим към матча. Така, Лита директно влиза мъжко. Тъй, сега трябва да я победим, което не мисля, че е много трудно. Така, Лита, така мога да я фана за пауър бомбичка обаче пропуснах. Добре, блокирах. Найс. Маниса. Вземи. Дропкик. Сега директно след дропкика, лег дроп. Така, делите. Найс. Така, тя се справя. Копия директно след това. Добре, чакаме я. Финишър. Вземи. Let's go. Спамим. Така. Добре. Дали ще успеем въпроса? Айде. Близо съм. Айде, довиждане. Това беше доста бързо и лесно. Адиос, Лита. Директно в лицето и го казвам. Айде. Чао. Добре, значи Леонис искал да се тимне с Хурикейн, обаче са я отказали, а пред другите хора го е тропал, защото е бил супергерой, характера му бил лош, не знам си ко. Така, съгласяваме се да се тимнем с него, за да продължим, нали, да я дразним. Добре, явно не съм разбрал правилно, облечени сме просто като супергерой, а не че ще се тимнем с Хурикейна. Attempt to defeat Nikki SH by any result. Ей, сега побеждаваме. Или пък... Добре. Нека да пробваме нещо.
Нека да пробваме нещо. Рефера на 7. 8. Да ще е без каунтаут. 9. Аре, брой брачето. Брой брачето. Let's go. Айде, лек. Така. Батъл Майти моли for Super Hero Democracy. Няма проблеми. Айде, един спайн баста. Let's go. Добре, стъната. Бързо докато стъната. Айде на рок батъмче. Вземи това рак батъмче. Чакай. Цак. Вземи. Айде. Айде, приключвай матча. Плиз. Не, повдигна се. Дай бе, откъде. Да бе. Тя блокира всичко, бе, брат. Я се обърня. Я вземи. Да, това винаги го блокират, брат. Аз не мога да направя по-сумпин, ако не е отпреде. Ей, така, примерно. И тя винаги блокира в момента. Блокира ми 3 или 4 по-сумпина, които опитах да направя. Просто нямам думи. Аре, дай ми да по-сумпин, да, бе, брат! 5 път! Това е голяма простотия тая игра. Наистина, не мога да я направя така да по-сумпинваш. Влизай. Не. Да, гледай се работата, тъпа игра нещастна. Аре, изчезва. Бах ти просто, моля холи, брат. Айде, влизай в ринга, предизвикам те. Вземи това копия тогава. Айде, приключваме този матч, защото ми писна вече. 1, 2, дай да спиш. Така. Айде, моля. Based on how much Justine's been mouthing off on her podcast lately, seems like what you're doing is working. Not that I had any doubt. And with WrestleMania right around the corner. What are you thinking? Мисля, че е време да спра да авойдвам. I think it's time I stop avoiding Justine. The two of us need a face-to-face, and I know exactly where to do it. Добре, мисля, че приближаваме края. Of course, it's obvious to anyone with a brain that my niece's efforts to На undermine подкаста, брат. to undermine my legacy are really the attempts of a weak, scared little girl. I just want to talk. Здрасти. Seems that we have an unexpected guest today. You may know her from her recent humbling loss to me at Elimination Chamber. My niece, or as she always asked to be called growing up, Little Justine. So, LJ, I've got to ask, how does it feel to be nurtured by the best in the business and still be such a letdown? You know, you were the best in the business, Aunt Justine. I'm sure you didn't make the trip here to tell me what I already know. But isn't that what you said you want? For someone to give you your due? See, after the initial shock of seeing you at Elimination Chamber, I've had some more time to think. And you're right. You were never given proper credit for what you did and what you accomplished. So you did join me to make my own point. What's that you said on SmackDown? About having to survive a world 5 times as hard and 7 times as brutal? In the moment, I think I would have said you were making excuses. But now I know you're exactly right. Тя не му повярва, че You го did казвам. work harder to get less. You should have been the main event week after week when you were in WWE. Sure, they threw praise on your name after you retired, when management decided they needed to add another woman to the Hall of Fame, or now when they want to get a Legends ratings bump. Fans buy into that nostalgia but forget what it was really like for you. How they treated you when you were on the roster. What do you know about it? You don't understand. But that's just it. I do understand. You've been teaching me since my first day in WWE. And you know what I finally really get? Everything that you've complained about, that you're mad at, for all that you blame management or other things beyond your control. It's always been me who's been your real target. Because I'll never know the limitations that you did. I will get to push myself in ways you never could, have opportunities that you never would have been given, and see how far I can really go. And you? Justine, you're a legend. The best of her time.
Maybe could have been the best of all time if you had a level playing field. But the fact that you'll never know when I will, that's what you'll never forgive me for. And that's what's going to allow me to replace your legacy with my own. You ungrateful piece You're of... selfish, self-centered, only thinks for herself. Because I'm the only one I could ever count on. Looks like we have something in common then, because I certainly couldn't count on you. You don't deserve your talent. It should have been me. But it's not you, Justine. It should have been... Not you. It should have been me. Слаб, айде. Това е Долф Зиглър мемето, който за тези, които не разбраха. It'll be me at WrestleMania. I've still got it. Sure. You've got what's left. Трябва да я върна плесницата. Ударя. Ударя. Enjoy it while it lasts. But me? I'm just getting started. И няма да ударя. Аре да. Ударя. Тръгнахме си. Получихме слаб и си тръгнахме. Ужас. Така, Шон Майкълс. You planning on stealing my title tonight? Your title? Excuse me? Is the SmackDown Women's Championship yours? Calm down, kid. I'm not talking about a championship. I'm talking about my honorific title, Mr. WrestleMania. Това би го откраднал. Wouldn't it be... You know what? Never mind. If you mean do I plan to have the match of the night, then yes. Justine won't know what hit her. That's what I like to hear. And you should obviously always be focused on winning your match. Especially tonight with everything that's on the line for you. But don't forget to have fun out there too. I'll try. I'm not sure my aunt's betrayal has been particularly fun for me, though. I don't know, kids. Sometimes fun means beating the daylight out of a once trusted friend or family member. WWE superstars. We are just built different. Thanks. I think. Да, WWE суперзвезди не са built different, брат. Мале с дудроп трябва да говоря, бе. I'm still not happy it's you and not me out there. But I do have a shared interest in seeing Justine lose the championship tonight. If she hadn't been in the Dark Pod, I would still be champion. So, good luck, I suppose. Merci, merci. How big-hearted of you. I'm just benevolent like that, I guess. Besides, you helped me with Stephanie. You were the only person who told it to me straight when everyone else was conspiring against me. Hey, I was right back when you started and I said we could be friends after all. Huh. I guess you were. You know, that's actually kind of sweet. And hopefully, I'll get to rightfully reclaim the championship from my friend very soon. If you win, your days as champion are already numbered. And there's the dewdrop I know. Да, та няма да бъде шампионка никакъв шанс. Последно става Том, да чуем. Seen a lot of people go out on the grandest stage of them all, but this feels different. Who are you rooting for, Tom? Ah, LJ, don't ask me that. You know I love you both. I just want the two of you to sort this out. I don't know if that's possible. Justine gets bent out of shape about everything. You saw how she reacted when I dredged up her past and all the things that bother her. Hey, you're not perfect either, LJ. No one's forgotten what you did to your tag team partner. Point taken. Anyway, what I'm trying to say is both the friend and the fan in me is hoping for a time when you two are past all of this. I guess watching you come out in her gear in your debut just put an idea in my head of how things could be if you work together. We'll see, Tom. We'll see. Добре, хора, време е за WrestleMania матча. Така, матч за титла. SmackDown Women's Championship on the line. Let's go. Cement your own legacy and defeat Justine. Добре, време е да и покажем кой е бъдещето на тази федерация. Айде, Justine. Блок от наша страна. Голям дропкик. Айде, лело. Айде, лело. Време е за нашия легендарен Elbow Drop. Let's go. Този път от най-горното въже. Правим опит за жавешко цамбуране. 5 Star Frog Splash. Опит за туш. Твърде рано едно. Вдигане на едно, добре. Имам че блокирах, но явно не блокирах. Прави ми гилотина, човек. Роман Рейн стайл. Абсурд.
Това не е синчър, тя няма синчър. Добре. Бързо ще измъкнем от тази гилотина. Мен ми се пусна резиленството. Така. Директно я изхвърлям от гилотината. Не, даже направих лек спайнбъстър, ако така мога да се изразя. Така, тя става и аз правя копия out of nowhere. Така. Бързо, лесно и просто финишър. Ай, блокира финишъра. Естествено, че ще блокира. Така, почти я стъннах, но тя ме блокира тук. И голям клоузлайн. След това някакъв шаунтуш. Естествено, шаунтушовете в тази игра са нещо съвсем обичайно и нормално. Цак, цак, цак. Дропкик. И лег дроп. Правим втората си хватка от най-горното въже. И правим опит за туш. Айде да видим дали ще трябва да се използва резиленството. Не го използва. Така, тя блокира. О, добре, тейкдаун с малко удари. Така, аз почти, всъщност имам синичър. Не почти, ами направо си имам синичър. Блок от моя страна. Не. Така, вземи. Камбекчето. Айде, време да летиш. И сега време да те финишнем с един спайнбъста. Така, почти е стъната. Добре, вече е стъната, найс. Дали това е края, хора? Дали това е края? Рок бором! Let's go! Айде да видим. Опит за туш. 1, 2. Използва резиленс. Мисля, че е време да я приключим. Хора. Ставай, лело. Време е. Rolling Thunder Stunner. Let's go! Не сме я довършили. Това не е края. Време е за втория ни финишър. GTS. Право в мутрата. Вземи! Това трябва да е края, хора. Моля те. Майко мила, брат. Ужас. Това е файнал боса направен. Два финишера един след друг и се повдига, брат. Абсурд. Ей, това вече тук наистина е файнал боса, брат. Добре, опитваме още един път. 5 звездно жавешко от самбурване, но пропускаме, за жалост. Какво ще направиш? Знаете ли какво? Нека да изненадаме. Айде! Дали ще можем да откраднем тази титла? 1, 2, не. Близо, но не. Няма как на кетчмания да си го позволя да я побере по този начин. Няма как, прескачаме я от въжето. Още един лег дроп. Добре, правай деретето. Вземи. Така, хора. Време. Втори опит. О, тя излезе от ринга. Добре. И влиза отново, но това е най-голямата грешка. Втори Rolling Thunder Stunner. Средата на ринга. Края. 1, 2. Довиждане. Whatever and whoever may have defined this superstar in the past, she's now cemented her own legacy within WWE. We could be seeing this image at WrestleMania for years to come. Само не ме нападай, моля те. Добре. Трябва да се стиснем ръцете, брат, някак. I'm not sure. Ще избирам ли? Не, няма да избирам. Директно изтискам ръката. Добре. Ева. Абсурд. Заслужих си го. Принципно. Добре, не сме стигнали до финала, брат. Абсурд. Стига. Директно се пуска матча. Директно ми се пуска втория матч, брат. Defeat Ава Морено by pinfall or submission. Никакъв шанс, брат. И в бакграунда чувам Ава Морено как говори нещо. Какво? Добре, не очаквах. Добре, може всъщност това да е края. Сега ще видим. Така. Тогава се опита да натушира. Повдигаме се на 0. Естествено имам синичър вече. Ава, разкарай се от тук. Айде къмбек, ще да се направим. Така. Айде, спаем бастърчето. Вземи. Ритник. И копие. Добре, тук се получи на нея и се получи зверски. Къде ма тушираща? Аз мога да ролбрейкна, брат. Не, всъщност не мога, лад. Добре, повдигаме се на едно. Джейн стани.
Моля да блокира найс. Спеар. Не исках това, исках спеара. Добре, сега е време за копието ми. Я да пробваме туш. Всъщност не знам защо пробвам опит за туш. Защо не е стънната, брат? Абе, ела тука. Еба ти забилата игра. 0 от 10. Добре, имам 2 финишера. Това мога го финишна. Ей сега. Така, ето го, първия финиш. Вземи. Сега се повдига, прави още един път това и заминава вкъщи. Да, ето. Аре още едно. Абе. Казах аре още едно. Вземи втори станър. Айде, това вече трябва да е края. Рефер. 3. Браво. Топа. И хора, приключваме най-накрая и тази кариера. Надявам се цялата кариера, това цялото приключение да ви е харесало. Ако е така, харесайте, абонирайте се, коментирайте, не забравяйте да се абонирате, най-важното. Тук ще ви излезе плейлиста на цялото това приключение, на цялата тази кариера. Тук е предишното видео. Тук се абонирайте за канала с камбанка. Ще се видим в 2K24-ката. Остана тя. Айде!